Светът ни е толкова забързан, препълнен с информация, непрекъснато получаваме известия. Лесно е да се изгубим в целия този хаос. Постоянно сме онлайн. Работата ни следва навсякъде. Трудно е да открием време само да дишаме, да се отпуснем, просто да бъдем. В цялата тази суматоха е лесно да изгубим себе си, да се чувстваме тревожни, напрегнати. Копнеем за нещо повече, копнеем за вътрешен мир. Но какво ще стане, ако има начин? Какво ще стане, ако древната философия крие ключа? Начин да открием спокойствие в средата на бурята. Не забравяйте да се абонирате за канала за още видеа. И тук се появява стоицизмът. Философия, родена в Древна Гърция, преди повече от 2000 години. Не става въпрос за прашни класни стаи или сложни теории. Стоицизмът е практичен. Става въпрос за това да живеем добър живот. Живот, изпълнен с добродетел и устойчивост. Живот, изпълнен с вътрешен мир, дори и сред хаоса. Стоицизмът ни учи да се фокусираме върху това, което можем да контролираме. Нашите мисли, нашите действия. И да приемем това, което не можем да контролираме. Това е философия за всички времена. И е по-актуална от всякога в нашия модерен свят. Замислете древна Атина. Оживен пазар, разгорещени спорове. Тук, в сърцето на гръцката енергия, се ражда стоицизмът. Основан около 300 години преди новата ера от Зенон от Китион, стоицизмът бързо става популярен. Той предлагал практичен подход към живота, с фокус върху добродетелта и разума. За разлика от други философии, стоицизмът не се страхувал от ежедневието. Той предлагал съвети на обикновените хора, които се сблъсквали с житейските трудности. Това не било просто интелектуално занимание, а начин на живот. Начин на живот с храброст, мъдрост и вътрешен мир. Представете си Марк Аврелий, римски император. Управлявал е огромна империя, водил е много битки, но е намерил утеха в стоицизма. Неговите лични размисли, днес познати като «Към себе си», ни предлагат вечна мъдрост за това как да се справяме с трудностите, да контролираме мислите си и да водим добродетелен живот. Следва Сенека, философ и държавник. Неговите писма и есета изследват темите за морала, скръбта и търсенето на смислен живот. И Епиктет, бивш роб, който става известен стоически учител. Неговите учения наблягат на самоконтрола, приемането и стремежа към вътрешна свобода. Тези стоически философи, въпреки че са живели преди хиляди години, все още ни говорят за това какво означава да си човек. Думите им са верни и днес. Предизвикателствата, с които са се сблъсквали, загуба, страх, търсене на смисъл в живота, са предизвикателства, с които и ние се сблъскваме днес. Тяхната мъдрост е вечна. В един свят, който често ни се струва хаотичен и несигурен, стоицизмът е лъч надежда. Той ни напомня, че имаме повече контрол, отколкото си мислим. Контрол над мислите си, над реакциите си и в крайна сметка над вътрешния си мир. Това е трайното наследство на стоицизма. Нека се пренесем бързо напред към 2025 година. Нашият свят е вихър от технологии. Смартфоните ни бръмчат непрестанно с известия. Социалните мрежи неуморно ни заливат. Непрекъснато сме бомбардирани с информация. Новини, мнения, реклами. Просто е прекалено. Трудно е да се избяга от дигиталния шум. Тази дигитална ера, която ни предлага невероятни възможности, ни поставя и пред нови предизвикателства. Лесно се сравняваме с другите. Чувстваме се непълноценни, тревожни и изолирани. Копнеем за мир. Но после отново посягаме към телефоните си. Жадуваме за връзка, но разглеждаме само идеални животи и се чувстваме по-празни от всякога. И ето го и състоянието на света. Климатични промени, политически вълнения, икономическа несигурност. Просто твърде много за обработка. Изправени пред такива огромни предизвикателства, лесно се чувстваме безсилни. Препълнени сме с страх от бъдещето. Може би се губим в постоянно следене на новини, търсейки отговори, търсейки утеха. Но този постоянен поток от информация може само да засили нашите страхове и тревоги. Особено в тези времена на несигурност, както лична, така и глобална, се нуждаем от компас. Начин да се ориентираме през бурята и да намерим пътя си.
Стоицизъм – път към яснота. Тук отново виждаме непреходната важност на стоицизма. Той ни дава рамка за справяне с предизвикателствата на 21 век. Стоицизмът ни напомня, че не можем да контролираме всичко, което ни се случва. Борсата, времето, мнението на другите – всичко това е извън наш контрол. Това, което можем да контролираме, е нашата реакция. Можем да избираме как да реагираме на трудностите. Можем да се съсредоточим върху това, което можем да повлияем – нашите мисли, нашите действия, нашия характер. В един свят, пълен с разсейване и несигурност, стоицизмът ни предлага път към яснота, устойчивост и вътрешен мир. Той ни дава силата да намерим спокойствие сред бурята. Дихотомия на контрола. Представете си, заклещени сте в трафика. Батерията на телефона ви е почти празна. Тази важна среща, за която закъснявате. Фрустриращо, нали? Стоицизмът казва: спрете. Анализирайте ситуацията. Можете ли да контролирате трафика? Не. Продължителността на батерията? Не веднага. Вашата реакция? Абсолютно. Това е дихотомията на контрола. Фокусирайте се върху това, което можете да контролирате. Вашите мисли, вашите действия. Приемете това, което не можете да промените. Това е първата стъпка към вътрешния мир. Не става въпрос за това да бъдете пасивни. Става въпрос за това да избирате своите битки. Вложете енергията си в това, което можете да промените. Освободете това, което не можете. Това е истинска свобода. Силата на благодарността. В забързаното ни ежедневие е лесно да се фокусираме върху това, което нямаме. По-голяма къща, по-добра работа, перфектен Инстаграм профил. Забравяме да бъдем благодарни за това, което имаме. Стоицизмът ни напомня: благодарността е ключова. Всяка сутрин отделете малко време, за да оцените малките неща. Топъл креват, покрив над главата ни, чаша кафе. Благодарността променя нашата перспектива. Тя ни помага да видим изобилието в живота си, дори и сред трудности. Култивирането на благодарност е мощен антидот срещу тревожността. Опитайте. Всеки ден записвайте 3 неща, за които сте благодарни. Ще се изненадате от положителното въздействие, което това ще окаже върху вас. Стоиците са имали практика, наречена premeditatio malorum. Звучи страшно, нали? Всъщност, означава просто да очакваме проблемите. Представете си, че подготвяте важна презентация. Какво би могло да се обърка? Проекторът може да се повреди. Може да забравите нещо важно. Бъдете готови за това. Имайте план Б. Подготвяйки се мислено за трудностите, ние ставаме по-устойчиви. Когато се появят проблеми, а те ще се появят, е по-малко вероятно да се паникьосваме. Готови сме. Не става въпрос да бъдем песимисти, става въпрос да бъдем подготвени. Става въпрос да гледаме спокойно към бъдещето, готови да се справим с всичко, което ни очаква. Светът ни е пълен с разсейване. Известията ни заливат от всякъде. Списъците с задачи стават все по-дълги и по-дълги. Лесно е да се изгубим в тази лудница, да ни погълне бързината и напрежението. Стоицизмът ни напомня: спокойствието е от съществено значение. Нужно ни е време, за да се откъснем, да се свържем отново със себе си, да бъдем просто тук и сега. Може да е разходка сред природата, няколко минути медитация или просто чаша чай на спокойствие. Намерете това, което ви действа успокояващо. Превърнете го в навик. В тишината откриваме яснота. Свързваме се с вътрешната си сила. Създаваме пространство, в което мирът и удовлетворението могат да разцъфтят. Това е силата на настоящия момент. Може би се питате: стоицизмът е чудесен, но дали наистина работи в днешно време? Може ли философия от древна Гърция наистина да ме спаси от стреса на модерния живот? Абсолютно. И доказателствата са навсякъде около нас. Много успешни хора днес отдават своята устойчивост, яснота и успех на стоицизма. Да вземем за пример Тим Ферис, предприемач, автор, водещ на подкаст. Той самият се определя като стоик. Той отдава голяма част от успехите си на тази философия, казвайки, че му е помогнала да преодолее трудности, да управлява времето си ефикасно и да се фокусира върху това, което е наистина важно. В книгата си The Cherry Hour Workweek Ферис обяснява как да използваме стоическите принципи, за да създадем живот, изпълнен със свобода и смисъл. Той е живо доказателство, че стоицизмът не е просто някаква древна теория, а практичен инструмент за модерния живот. А ето го и Райан Холидей, автор на книгите "Препятствието е пътят" и "Егото е враг". Холидей открива стоицизма в началото на 20-те си години
и вярва, че това му е променило живота. Той е един от водещите гласове, които правят стоицизма достъпен за съвременната публика и показва как неговите принципи могат да се приложат в работата, връзките и личностното развитие. Холидей подчертава стоическата идея за превръщане на препятствията в възможности. Той твърди, че предизвикателствата са неизбежни, но могат да се използват като гориво за растеж и устойчивост. Това са само два примера за многото хора, които намират успех и удовлетворение чрез вечната мъдрост на стоицизма. Те са открили, че древните принципи са също толкова актуални и силни днес, както са били преди много векове. Но стоицизмът не е само за предприемачи и успели хора. Той е философия за всички, независимо от вашия произход, работа или убеждения. Дали сте студент, който се бори с изпити, родител, който се опитва да балансира работа и семейство, или просто някой, който се чувства претоварен от изискванията на съвременния живот. Стоицизмът предлага ценни инструменти за намиране на мир и смисъл. Става дума за поемане на отговорност за вашите мисли и действия. Става дума за намиране на удовлетворение в настоящия момент. Става дума за справяне с предизвикателствата, с кураж и устойчивост. В един свят, който често изглежда хаотичен и несигурен, стоицизмът ни предлага път към вътрешен мир, яснота и удовлетворение. Това е философия, която ви дава сили да живеете най-добрия си живот, независимо от предизвикателствата, с които се сблъсквате. Както видяхме, стоицизмът не е просто някаква стара философия, която събира прах в антични книги. Това е жива, действена практика, еднакво актуална през 2025 години, както е била в Древен Рим. Това е набор от инструменти, които можем да използваме, за да се справяме с възходите и паденията на нашия модерен свят. Представете си, че сте изправени пред трудно решение. Тежестта на несигурността ви притиска раменете. Вместо да се предадете на тревогата, спрете, поемете дълбоко въздух. Спомнете си стоическия принцип за контрол. Фокусирайте се върху това, което можете да контролирате – своите действия, своите реакции. Това е стоицизъм в действие. Представете си, че преглеждате социалните мрежи, бомбардирани от снимки на перфектни животи. Завистта и чувството за неадекватност започват да се прокрадват, но тогава се сещате за стоическата практика на благодарност. Фокусирате се върху добрите неща в живота си, намирате удовлетворение в момента. Това е силата на стоицизма. Представете си, че се натъквате на неочаквано препятствие, пречка в плановете ви. Вместо да се паникьосвате, спомнете си стоическия принцип за подготовка за трудни времена. Вие сте се подготвили психически за предизвикателства и се справяте с тях спокойно, готови да се адаптирате и да ги преодолеете. Това е стоицизмът в целия му блясък. Красотата на стоицизма е в това, че е достъпен за всички. Не изисква специални дрехи или ритуали, само готовност да се обърнем към своите мисли и действия. Това е пътуване на себепознание, процес на развиване, на вътрешна сила и устойчивост. Става въпрос за това да виждаме предизвикателствата като възможности за растеж, да приемаме това, което не можем да контролираме и да се фокусираме върху живот, изпълнен с добродетели. Става въпрос за намиране на мир и удовлетворение пред хаоса на нашия свят. И е пътуване. Затова вземете пример от стоическите философи. Насладете се на момента. Бъдете благодарни. Сблъскайте се с страховете си смело. И помнете, имате силата в себе си да живеете смислен и пълноценен живот, независимо от трудностите, които ви се изпречват на пътя. Това е трайното наследство на стоицизма. Вечна философия за модерния свят. Пътеводител за всички, които искат да се справят с житейските трудности, с мъдрост, устойчивост и вътрешен мир. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала, харесайте го и го споделете с приятели.